Така, започваме. Отворете си, направете нова папка в директорията www, който по ред номер при вас е урок, при мен е 4, при вас най-вероятно също е 4. И напишете вътре всички нужни реквизити, за да създадем един HTML файл. Ето, аз в момента ги правя при себе си, понеже аз ви посъветвах вие да си направите готови темплейти, но аз самия не си направих. Затова сега ще го направя. Така. И този файл, който ще си направите, го отворете също така и в браузъра си. Може да гледате там на монитора, на екрана всъщност, всичко, което го правя тук. Може да го видите там. А след това в YouTube ще може да видите клипчето как е излязло цялото. Включително с това, което говоря преди малко, точно това проверявах дали върви. И така, миналият път накратко ще резюмирам това, което ви казах за CSS, или с други думи казано за Cascading Style Sheets. Да, ето така се изписва Cascading Style Sheets, CSS, ще го видите често. И означава, виждате ли добре? Още да увелича ли? Така добре ли е? Окей. Cascading Style Sheets. Това ще го сложа в един коментар, за да не ни пречи на HTML, който ще напишем малко по-надолу. И така, да ви припомня. Едно правило, CSS правило, по подобие на един елемент, си има синтаксис за изписване. Обикновено то се състои от следните неща. Първо имаме някакъв CSS селектор. Ето виждате това, което съм маркирал в момента. Това се нарича селектор. То указва за кой елемент се отнасят правилата, които ще напишете след него. Изключение е случаят, в който CSS правилата се описват в атрибута style на конкретен елемент. Тогава нямаме селектор, а директно, например ето тук в този елемент div, ако напиша атрибут style, това, което напиша вътре, ще е CSS валиден за този елемент, без да се налага да оказвам някакъв селектор. Ето сега ще ви припомня какво направих миналия път. На този div му даваме широчина 120 пиксела, височина 60 пиксела и background, т.е. фонов цвят, green, зелен, на английски казано. Сега ако погледнете в браузъра какво е излязло, да, виждате отгоре първо div, селектора, който започна да пиша, или който след малко ще допишем, и под него, момент, ето погледни тук, и под него зеленият правоъгълник. Виждаш ли добре да се наведали напред? Окей, добре, допиши го. Някакви примерни неща напиши. Не е чак толкова важно да сме прецизни. Важно е да видите кое как се поставя, за да изглежда по начина, по който желаем. Любопитно, Комодо не ти ли пуска подсказки? Ага. А не, пренасенето в случая не е заради това. Има нужда от пренасене, ми просто да се събере на два реда в размерите на екрана. Усърдно писане пада, явно ще трябва да почакаме.
принцип, за да се научите по-добре на тези неща, на веб програмиране, ще се наложи доста да пишете, защото виждам, че в момента се бъркате къде е точка, къде е запетая, къде е запетайка и нещо след нея, двоеточия, равно и така нататък. Към това няма друг начин да привикнете лесно, освен като го упражнявате много, така че от следващия път започваме с активни упражнения. Т.е. ще ви дам задачки, дребни, вие да ги правите, да се борите с тях както можете. Така ще да ги измислите как ще станат. Готови ли сте? Така, нека отдолу да направим още два дива, празни само че. Виждате ли как ги направих? Както ви казах, когато един HTML елемент се създаде, ако няма съдържание и не са оказани никакви правила за форматиране, т.е. CSS правила, то той е прозрачен и освен това е с размери 0 на 0. Дире, така виждаш ли? Окей, това ми казахте да се отдръпна назад. Така, сега връщаме се отгоре в Head. Значи, миналият път ви споменах, че там може да оказвате един елемент, като наследник на Head, който е Style. Този Style ви дава възможност да окажете правила за форматиране на HTML елементите, които ще бъдат в body, без да пишете в тях самите. Тоест, от дистанционно да ги управлявате, как ще се държат. За да се окаже кой елемент как трябва да се държи, т.е. кое е правило, което ще напишем тук вътре в елемента Style, към кой елемент долу се отнася, се използват първо CSS селектори, както ви споменах. И така, ако напишете просто div или име на някакъв друг елемент, това означава, че това, което ще напишем след него, ще се отнася за всички елементи div, които са по-долу, без изключение. Значи след селектора, извинете, селекторът е ето това. Ето това е селекторът. Само div, нищо друго. След него, не е нужно да оставяте празно място, може да оставяте ако желаете. Между къдрави скоби се намират всички CSS правила, които се отнасят за този div, т.е. за този селектор, ако трябва да сме по-прецизни. И така, всичко, което напишем сега тук вътре, ще се отнася за всички дивове, които се намират в тялото на документа. И така, долу написахме width 120 пиксела, ще го копирам и ще го пренеса горе. Просто ще повторя това, което написахме долу. Даже не с копиране, ами с изрязване и поставяне, както го срещнах някъде. Вижте добре какво правя. Така, ето. А тук отдолу изцяло изтривам атрибута Style. Погледнете как изглежда в момента нашият HTML документ. Значи в Head имаме елемент Style, в който към селектора div е оказано, че всички дивове ще имат широчина 120 пиксела, височина 60 пиксела и ще бъдат с фонов цвят зелени. А долу имаме 3 дива, без нищо в тях написано. Хайде да видим как ще изглеждат те в HTML документа. Отворете го през браузъра. Ако сте направили всичко правилно, ще видите едно е такова зелено петно. Всъщност това са трите елемента, един под друг поставени. Понеже са плътно долепени един от друг, те се сливат в един общ. Както ви споменах, понеже в по-предните лекции, понеже div елемента е блок елемент, заради това последователни дивове се редят един под друг. Поради тази причина тези трите елемента ги виждате като едно общо слято зелено правоъгълниче. Така, можем да ги откроим един от друг, разбира се. Както ви споменах, прече ли така много? Ще се наместя по някакъв начин да съм между теб и Диана, да виждате и двамата. Както ви казах, всеки един HTML елемент има отстояние, на което може да се намира от останалите. Това се задава чрез свойството margin. И margin bottom ще напишем. Margin bottom, например 5 пиксела. Не е нужно повече. Така, да погледнем сега с margin bottom как изглеждат нещата в браузъра. Така. Моля, нещо не стана ли? Сега ще погледна след минута. Така, както виждате, ако правилно сте го направили, виждате три зелени правоъгълника, трите дива, показани един по друг. Сега ще обиколя да какво е направил.
Отвори браузъра направо. View Page Source. F5. Тогава случай за грешка на 6 лет. Да, трябва да е къдрава скоба, а не права скоба. Къдрава скоба. Така? Хайде ли какво е положение? Това не е замишено, върви се обратно. Махни този диск отгоре първо. Така. Това е равно го махни от тук. Така, за да види. Ето какво стана с това браузъра. Окей, нажимаваш. Не се получи като интервю. Ами, блокирай се точно, тук не можеш, нямаш мишка. Добре, окей. Как е да се положи? Как ти пак не слагаш точно и да пътяне и да се да го напълнаш, трябваше да го напълнаш. Кажем да те как е. Трябва да сложиш елемент style в текст. Няма проблема, ще го обичаме на текст. Окей, и тук не са правилни. И тук е правилно. Всичко това просто ще е записано, така че може просто да се прегледаш. Значи не слага точки да питаеш двоеточие. Бог тая, което си мисля, да съда трябва да е с тък. И има положително на тези вече. Как да кажа как е? Добре, изглежда. Само ще маржин ботъм. Маржин. Така, направихме за демонстрация 3 малки правоъгълничета. Сега ще ви припомня от миналият път за така нареченият бокс модел. Какво представлява бокс моделът? Значи всеки един елемент, HTML елемент, ако отворите долу прозорчето за Web Development и цъкнете на панела Box Model, ще видите правоъгълниците, които миналият път ви споменах, които са вложени един в друг. Значи, припомням ви, първо най-вътрешното правоъгълниче, в което пише 120 по 60, значи обърнете внимание, кликнал съм горе в най-горния правоъгълник, но те всички са еднакви. Значи първо виждате едно синьо правоъгълниче, в което пише 120 хикс 60. Това виждате ли го? Окей. Това са размерите на самият елемент. Около него имаме едно зелено правоъгълниче, поне при мен изглежда зелено, може би при вас е малко по-различен цвят, в което има 4 нули. Това е бялото поле, което е около елемента. Значи обърнете внимание, че елементът 120 хикс 60 заедно с бялото поле е целият елемент. Това е елемента. Сега около него има едно жълто правоъгълниче, което пак е с 4 нули, което показва неговата рамка, рамката на елемента. И извън него имаме едно светло кафяво правоъгълниче, поне при мен е така, което отдолу има петица, а в трите останали посоки има 0. Това е отстоянието, на което се намира от останалите елементи този нашият елемент. Така, това е бокс модела. Сега ще направим малко експерименти с нашите дилове, които написахме. Значи написахме, че margin bottom е 5 пиксела, което означава, че всеки елемент отдолу под себе си оставя отстояние 5 пиксела, в което отстояние няма други елементи. Сега ще напишем и margin top. Извинете, margin top. Хайде да ги сложим 10 пиксела. Аз забравих, че то сега имам възможност да ви фиксирам къде е курсора. Виждате ли как примигва? Пак. Да, после на клик ще да е това ориентировачно. Сега отваряме отново браузъра. Раздалечиха се малко повече елементите, доколкото виждате. Направихте ли го това? Малко по-раздалечени са. Сега, ако погледнете отдолу бокс модела как е, ще видите, когато доставите, например, върху margin, че отгоре квадратчето ви се засветява, зеленото правоъгълниче горното, извинете, не квадратчето, се засветява с едни полета извън него. Това е неговият margin. Така,
И сега искам да обърнете внимание на следното. Какво е разстоянието между първото и второто правоъгълниче? Айде бе, покажи се. Какво е разстоянието между първото и второто правоъгълниче? Значи горното правоъгълниче, понеже му оказахме margin bottom 5 пиксела, избутва всички елементи, които са под него на минимум 5 пиксела разстояние. Но долното правоъгълниче избутва елементите, които са над него с 10 пиксела разстояние, понеже всички div елементи имат margin top 10 пиксела. И така, двете правоъгълничета, тук ще цъкнем да не пречим горе, двете правоъгълничета, първото и второто, разстоянието между тях става 10 плюс 5, 15 пиксела. Тоест, когато имате два съседни елемента с маржин, които да са един от една и съща страна, то тогава реалното разстояние между тях се сумира. Както ви споменах преди в сряда, обаче маржините могат да бъдат и отрицателни числа. Затова, ако напишем отрицателно число за маржин top минус 10 пиксела, то в този случай виждате, че трите елемента отново се сляха, като на всичко отгоре не се вижда много добре, но след малко ще го видите как се получава. Тези елементи се застъпват. Значи, ако цъкнете тук в ляво от инспектор. Така ли? Да, точно ще да кажа. Ето, като цъкнете върху всеки един елемент по-отделно, може да видите, че като преминавате от един в друг, малко се застъпват. Това, разбира се, можем да го окажем много по-добре, ако окажем различни цветове на всеки един елемент. Това след малко ще го направим. И така, това беше, накратко казвам, бокс модела. Значи, той може да се управлява и чрез още един-два CSS параметъра, но за сега няма да се занимаваме с тях. Връщаме се обратно, връщаме пак margin top да е 10 пиксела, така че нашите правоъгълници да бъдат на известно отстояние един от друг, извинете. Сега, освен на бокс модел, има още няколко основни правила при CSS форматирането, по-скоро няколко основни не правила, ами модела. Не знам дали е точно думата. Така че нека да съставим един HTML елемент под тези трите зелени правоъгълничета, който да е параграф. И вътре нека да напишем, както напишете нещо. Някакво думи. Няма абсолютно никакво значение какви ще бъдат. Аз ще напиша отново Lorem Ipsum. Или не. Ще напиша това е нашата четвърта лекция в курсовете по веб програмиране. Така. Понеже забравих горе да го кажа, MetaCharset, сега ще го направя. Така, да видим как изглежда това в нашия браузър. Ето, това е нашата четвърта лекция. Правописна грешка имам. Така, този параграф, който го добавихме току-що, сега ще се опитаме да го форматираме. Ако имате някакви въпроси, питайте ме направо да ви ги изясня веднага. Сега, горе, отново в елемента Style. Здрасти, сядайте. Отново в елемента Style. В момента още преговарям това, което беше от миналия път, така че нищо не си загубил. Отгоре в елемента Style. Създайте нов селектор. Този път P. И след всеки селектор имаме къдрави скоби, отваряща и затваряща. Не по-хубаво ли има? Извинявай. MetaCharset UTF-8. Така. Сега нашият P елемент, параграф, т.е. ще го форматираме и него малко. Първо, за да видите, че наистина прилича на параграф, ще му зададем широчина 200 пиксела.
дори ще му зададем малко по-голяма широчина, 300 пиксела, за да не е съвсем дребен. Какво има някакъв проблем? Не. Питай ме направо, не ме. И така на параграфа му даваме широчина 300 пиксела, няма да му оказваме височина. Сега, ако погледнете вътре как изглежда в момента, той изглежда ето по този начин. Значи с курсора, ако използвате от Dom инспектора опцията за селектиране на елемент, за избиране на елемент, може да го селектнете, видите колко точно е голям. Иначе той изглежда просто като един текст сложен някъде си. Значи можем да му кажем border, примерно 1 пиксел solid 000, като е даже 6 нули, това е черен цвят. DS 6 нули е черен цвят. Това просто за да покажем, нали, да видим параграф къде точно се намира. Border, 1 пиксел, шпация, solid, т.е. непрекъсната линия, DS 6 нули. Ще ви обясня след малко какво представляват цветовете в HTML. И така, ето така изглежда нашият параграф. Това е нашата четвърта лекция в курсовете по web програмиране. При вас така ли изглежда? Нещо малко. Закъси. Чакай да погледна. Да, 300 пиксела. 300 пиксела. Това ще запитаем. Border. Да, двоеточие. 1 пиксел. Шпация solid. Да, шпация. Не, DS 6 нули и тогава точка се добавя. Също е добре да сложим малко повече текст, така че се пренесе на следващия ред, защото малко ще използваме едно слово, което е точно за точно на всеки един ред. Добре, само трябва да сложиш и Border. Border трябва да е един пиксел, но не ще се запитаем с това. Да, и тук това да се сложи, това да се шпация. За да се следващия ще изглежда. Така. Обяснихме миналия път между как може да дебъгвате, така че ще се упражняваме включително и с дебъгване този път. Какво стана? MetaChar след май нямаш. Има ден. Чакай, само да ме подай. И аз това не час съм достава. С теб не е време, да ме следния, колко съм сетил. Може да се точно. Това е по-дълго да Firefox ли? Обаче нещо е закъсняване, това трябва да се контрола сега. Добре, да се бъде. Не, просто да се бъде. Направо да кажа да бъде. Защо и за това? Как сега да му кажем? Така, това надявам се, че всичко са го направили вече успешно, поне от това, което успях да видя. И така, сега започваме да пишем правила, CSS правила, които се отнасят за форматиране на текст, не на кутийки. Едно от най-често използваните е фонт или шрифт. Даже font family. Напишете вътре, напишем Arial. Ако не бъркам само за момент, топ не, точно. Значи, HTML има няколко шрифта, които са еднакви за всички браузъри, но също така има и още хиляди шрифтове, които могат да бъдат изтеглени от интернет, да бъдат сложени на вашия компютър, така че да се показват тексти в тези шрифтове.
Освен това има и налични шрифтове през интернет, които също могат да бъдат използвани. Това по-нататък ще го видите как става. И така, ако погледнете сега в вашия браузър кой излезе, малко се промени шрифта на това, което написахме в параграфа. За да е по-лесно видимо, че шрифтът е различен, моля, отдолу ще добавим един елемент span, в който ще напишем някакъв стандартен текст. Той няма да има никакво форматиране, така че сега като цъкнем, ще видите, че стандартният текст е с малко по-различен шрифт, отколкото шрифта в нашия параграф. Виждате ли го това? Извинявай. Ето. Просто под елементът параграф добавих елемент span, стандартен текст. Можеш и без span, можеш да е просто пуснат така текста стандартен текст в тялото на документа. И така, Arial е един от най-често използваните, да не кажа сигурно най-често използвания шрифт в интернет. В случая нашият параграф го форматирахме да ползва шрифта Arial. А това отдолу не съм сигурен какъв точно шрифт е, сега ще го проверим обаче. Това е Deja-vu шериф при мен, при вас не знам какъв е. Значи този прозорец долу, който е с четирите таба Rules Computed Fonts Box Model, или там както е при вас, ако е на български. Times New Roman ли? Да, при Windows мисля, че Times New Roman беше стандартния шрифт. Аз поне съм с Linux, при мен е Deja-vu шериф. Или сериф, не съм сигурен как се произнася. Така, продължаваме с още едно правило за форматиране на текст. Font size, както може да се досетим, т.е. размер на шрифта. Нека да го кажем 10 пиксела. Значи почти всички размери в CSS са или пиксели или проценти. Той допуска и други. M като размер, което означава стандартна величина на ред. PT като point, не съм сигурен PT работи, функция, имаше ли го? Май го имаше. Може и да го има и да го няма значение. Но в 99% от случаите се ползват размери само в пиксели и проценти, така че всичко, което виждате, което пише тук за сега, е само в пиксели. Пиксел се съкращава на PX и се изписва без шпация от числото, което е преди него и за което той се отнася. Значи в момента оказахме, че в нашия параграф размерът на шрифта ще е 10 пиксела. Нека да го видим как изглежда. Така, съвсем дребен шрифт, ако виждате. Едва ли ще го видите на екрана отсреща, ще го видите обаче в своите браузъри. Какво стана? Font size 10 пиксела напише. 10 пиксела. Обаче някъде друго да има грешка, защото... Да, горе имаш двоеточие преди Arial заради това. Трябва да е само едно. Да. Също на 30 по-надолу имам грешка, но после ще помогна. Добре, окей. Служи точка и запетая след пиксели. Да, след пикселици. Да, окей. И така, виждате, 10 пиксела е това, което виждате миниатюрният текст, а пък стандартният текст, можем да го видим колко е голям. Айде бе. Нещо се... да, извинявай. Стандартният текст е с височина 16 пиксела. Значи това тук е 16 пиксела, а това е 16 пиксела, а това е 10 пиксела. Ето това е 10 пиксела, заради това е толкова дребен. Може да оказвате шрифтовете да бъдат дори гигантски. Ето, например, на нашия вместо 10 пиксела ще му окажем 32 пиксела. Ето така изглежда с 32 пиксела шрифт. С големина на шрифта 32 пиксела. Може още по-голям, може 72. Всъщност може всяко едно число да използвате, ако не бъркам, като размер на шрифта. Не съм сигурен кой му е горния лимит. И така, ако се спомняте в началото, когато ви показах какво представляват HTML елементите, елементите H1, H2 и така нататък бяха малко по-големи от стандартния размер на шрифта. Това означава, че просто те по подразбиране са оказани с
Font size малко над стандартния шрифт. Значи ако стандартния шрифт е с големина 16 пиксела, те са примерно 20 и няколко пиксела. И така сега, за да е все пак малко прегледно, аз ще го върна обратно, само че на 12 пиксела, даже на 14 пиксела. И така, ето го нашия текст. О, извинявам, капът е много дребно. 22 пиксела ще се въде. Между другото, може да използвате шрифтове дори, които са с числа дроби, примерно 22,5. Сега доколко правило ще ги покаже браузър, не съм сигурен, но е възможно. Така, преминаваме нататък. Font Style. Italic. Онзи ден ви казах, че имаме HTML елемент I, който прави текстовете наклонени, но това също така може да бъде оказано и чрез CSS правила. CSS правилото, което оказва дали да е наклонен един текст или не, се нарича Font Style. Ето вижте как станаха нещата сега в нашия параграф. Това е нашата 4-та лекция в курсовете по web програмиране с наклонен текст. Точно както и при стандартният HTML, можем и чрез CSS да окажем да бъдат удебелени някои части на текста. Това се оказва чрез Font Weight свойството. И дори в зависимост от това какво предлага шрифта като опции, може да му оказвате различни степени на удебеляване. Ето, нали, стандартната е Bold. Ако си спомняте HTML елемента, HTML елемента, който оказваше, че един шрифт трябва да е малко по-дебелен, беше B, то това е съкръщение от Bold. Така, Font Weight ви оказва дебелината на шрифта. Ето вижте, че стана малко по-дебел. Обърнете внимание, че е едновременно наклонен и дебел. Така, да видим сега Arial дали имаше и други степени на болдване, освен само Bold. Я да видим, ако му окажем, например, D800, дали ще го покаже по някакъв различен начин. Не, няма. Нашият шрифт е, за съжаление, доста ограничен към възможности за отдебеляване. Така че, само Bold поддържа. Има, ако виждате тук, когато започнем след Font Weight, комода ви предлага един списък с подсказки, колко може да е широк шрифта. Тези, които са първите, 100, 200 и 300, мисля, че за 300 не съм сигурен, но за 100 и 200 съм абсолютно сигурен, че дори шрифта става по-тъничък, отколкото е нормалния. Със съвсем тънки и тесни линийки и си рисуван. Но ако шрифта го позволява това нещо, само тогава може да го кажете. Тъй като Arial е доста примитивен и при мен поне или при мен поне някакъв примитивен вариант инсталиран, заради това има само две опции. Bold, нормален. Няма други опции. Така, продължаваме нататък. Друг начин за форматиране на текст, разбира се, е чрез атрибута, чрез свойството цвят. Color на английски. Ако си спомняте миналият път, използвахме color, само че го сложихме директно в HTML елемента вътре. В атрибута style. Сега при HTML се използва стандарта за цветове зелено, червено и синьо. Всъщност червено, зелено и синьо, ако трябва да съм правил точно в тази последователност. RGB, точно така. За това можете да окажете, ако знаете каква последователност, някакъв цвят, каква е комбинацията. Да, точно така. Всяко три отделни числа в интервала от 0 до 255. Колкото по-голямо е числото, толкова по-близо е до оригиналния цвят. А когато е 0, е безцветно или черно. И така, например, червено е 255, 0, 0. Вътре забележете, че се пишат с запетайки. Не е нужно да има отстояние, т.е. празни места, но и да има не е фатално. И така, RGB 25500, нали, да ви припомня. R е за червено, ето го нашето червено, 255 максимума. Green, в нашия случай ще е 0. И Blue, синьо, пак ще е 0. Да видим как изглежда в браузъра. Ето го, един приятен червен цвят.
Освен чрез този начин, в CSS между другото коментарите се пишат по този начин. Слаш, астериск се нарича това. След това в обратен ред. Това е коментар. Не може да имате отворен коментар. Тоест не може на един ред да приключите без затварящ коментар, так за коментара. Виждате ли добре? Така. Цветовете освен това могат да бъдат изписвани и на късо. Даже има два начина за късо изписване на цветове. Това, което ви показах преди малко с диеза. Значи всяко едно от тези числа, които написахме горе, ако бъде представено в 16-ичен вид, може да бъде изписано след диеза в директен формат, без запетайки, без скоби. 255 в 16-ичен вид е FF. 0 в 16-ичен вид е 00 и 0, както ви казах, си е 00. Затова, че този цвят горе, който го написахме RGB 25500, може да бъде изписан и по този начин. Обърнете внимание, първите два символа съответстват, т.е. FF, съответстват 16-ично на това число горе 255. Следващите два символа съответстват 16-ично на тази 0, която е горе. И последните два символа също съответстват на тази 0, която е горе. И така, в момента не би следвало да се промени абсолютно нищо в нашия параграф. Просто изписахме цвета по различен начин. Дори, ако трябва да сме до край изчерпателни, има още един начин за изписване на цветове, още по-съкратен. И той се отнася за случаите, в които, ето както виждате горе, имаме два пъти F. След това имаме две нули, значи това е за синьо FF, извинете, за червено FF, за зелено отново две нули и за синьо две нули. Когато имаме три двойки еднакви цветове, те могат да бъдат съкратени така, че всяка да бъде изписана само поведнъж. Тоест, горното е равносилно на ето това. Diez F00. Това означава, ще го видиш после в ключото как е, че имаме цвят, който е F, понеже е записан на късо, само с 3 букви. Първо да го разширим до формата, който е с 6 букви. С 6 символа по-скоро, те не са букви точно. F00 е равносилно на FF0000, а той е равносилно на 25500. Ако погледнете вашия параграф, ще видите, че няма абсолютно никаква промяна в това, което беше до сега. Айде, вместо тези стандартни цветове, ще използваме някой по-интересен. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сега, този цвят 1, 2, 3, 4, 5, 6, той не е съвсем произволен, както виждате, защото първите му два символа, извинете, 1 и 2, всъщност са 16-ичния вид на някакво число, което не мога да сметна колко е. 3 и 4 също са 16-ичен вид на някакво число, което не мога да сметна колко е, но то се отнася за зеленото. И 5-6 е 16-ичен вид на синият цвят. Ето вижте как изглежда този цвят. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ето така едно убито синьо някакво. Гледайте си повече в браузърите, не гледайте към екрана. Там се вижда по-добре. И така, нека освен това, извинете, да окажем и някакво бяло поле на нашия параграф. Ще го напишем да е 20 пиксела. За да е малко по-красиво направен. Или също, знаете ли какво? Преди да сложим този падинг, ще ви покажа нещо друго, така че ако обичате го коментирайте. Когато коментирате някаква част от HTML кода, или от CSS, или от каквото и да е, дори когато почнем по-натък да пишем JavaScript и PHP, когато коментирате някаква част от вашия код, той все едно не съществува. Затова, вместо да триете нещо, ако се притеснявате, че по-натък може да го ползвате отново, го коментирайте. Ето това се нарича коментиране. Скриване от браузъра в случая. Така че после, ако се можем да го разкоментираме, то отново да стане видимо за браузъра. Така. Виждате как изглежда нашия параграф, без да е му дадено никакво бяло поле. Сега, тъй като той е малко тесен
и не може да побере целият текст, който е вътре в него на един ред, има възможност да окажем дори каква ще е височината на всеки един ред вътре в него. Това става чрез следващото свойство line height. Хайде ще го кажем 24 пиксела. Сега ще ви разтълкувам какво означава line height. Първо го направете. 24 е много малко. Да сложим 36. Така, погледнете какво направих. Line-height или преведено от английски линия-височина. Височина на линията. 36 пиксела. Сега, ако погледнете как стана текста в нашия параграф, ще видите, че малко се поразделичиха редовете един от друг. Не виждате? Ето вижте къде е първия ред, втория и третия. Така е, защото, както ако се спомняте от първи клас, когато сте писали в тетрадки с тесни и широки редове, или поне по наше време се пишеше първо в такива тетрадки, дори когато имаше списани само малки букви, нали, има си разстояние между редовете един след друг. И поради тази причина не са плътно долепени един до друг. Абсолютно същото нещо е изпълнено и в HTML стандартите от браузърите. Затова всеки един ред си има определена височина, без значение каква е височината на буквите в него. Тоест буквите в случая, тъй като са 24 пиксела или бяха, 22 пиксела, извинете, значи всяка една буква Т, Р и В и така нататък може да е висока най-много 24 пиксела. Но освен това, самият ред е висок 36 пиксела, т.е. буквите, понеже са малко по-малки от него, изглеждат така се едно висят в празно пространство. Това нали го виждате добре. Така, това е line height. Между другото, същото свойство се отнася и за... Ще се види малко по-добре при правоъгълниците, но след малко ще се упражним с някой друг правоъгълник да го направим. Сега продължаваме нататък с форматирането на текстове. Има освен това и други форматирания, дори променения на нашия текст, който можем да направим. Единият е text align. Align е подравняване. Ще му дадем right. Тоест текста на къде да бъде изтеглен наляво, надясно или центриран по средата. По принцип, по подразбиране, всички текстове, които изпишете, са изтеглени наляво. Като това свойство, чрез което го казва в това посока да са подравнени текстовете, подравнени всъщност е правилната дума, не изтеглени, подравнени, се нарича text align. Променихме на нашия параграф align, вместо да е по подразбиране вляво, да е надясно. И виждате, че в момента буквите се залепиха в дясно. Другите възможности за подравняване са, значи отново ще коментирам този текст, това свойство. Text align center. Това означава да са центрирани, нали? Подразбира се лесно. Ето вижте как изглеждат. Също така често се използва justify, извинете, което означава, че всички редове, като изключим тези, които са много малка дължина, ще бъдат направени с еднаква широчина. Сега трябва да се вгледате, за да видите какво точно се случи. Обърнете внимание на първият и на вторият ред. Първият започва от самото начало и вторият започва от самото начало. Първият свършва до самия край и вторият свършва до самия край. Обаче, ако коментираме и това правило, за да видим как беше в оригиналният вариант, ще видите, че сега първият ред има така известно отстояние до края на параграфа, а втория има също отстояние на малко по-мъничко. Защото това правило, text align, justify, просто ги разтяга малко разстоянията между буквите, така че всички да бъдат подравнени еднакво. Ако сте обърнали внимание в вестниците, статиите, които са подредени в колони, винаги са едновременно подравнени и отляво и отдясно. Нали, защото при вестниците много често се използва този формат, този начин на подравняване, едновременно и наляво и надясно, заради това понякога имате две думи, които се гонят на цял ред, нали, с огромно разстояние между тях.
Така, ще махнем за сега обаче извинете, text align justify, понеже ще ви покажа някои други неща и то ще им пречи на тях. Първото се нарича letter spacing. Letter spacing оказва между всеки две букви последователни, простете, какво ще бъде разстоянието. Нека да го сложим 5 пиксела. Letter, вижте как се пише, който не говори английски, да внимава с синтаксиса на думите. Тире spacing или spacing, както би следвало да се произнесе, 5 пиксела. Това означава, че между всеки две букви разстоянието ще е 5 пиксела. Да погледнем как изглежда. Така, както виждате, доста рехав стана нашия текст. Между другото, letter spacing позволява да сложим и отрицателни числа. Нека да сложим минус 2 пиксела. Сега, ако правилно разсъждавам, би следвало буквите дори още не са се застъпили една други. Нека да го сложим минус 5 пиксела, да видим дали ще успеят да се застъпят. Да, чудесно. Нищо не прилича този текст, но пък да живеят Cascading Style Sheets, ще позволява да го деформираме по този начин. Сега върнете го на минус 2 пиксела. Аз какво направя? Тоест да е така прилично събран. Нали, ако някой не забелязва, че текстът в момента е по-кондензиран, да обърне внимание какви са разстоянията от края на реда до края на параграфа за първия и втория ред. Вижте колко бяха малки преди това, вижте в момента колко са големи. Така, освен letter spacing, което оказва разстояние между всеки две последователни букви, имаме и word spacing. Word spacing оказва разстоянието между две последователни думи. Нека да го сложим на 20 пиксела. Значи буквите пак ще са се отдалечени на една от друга, на каквото разстояние бяха до момента, но думите ще бъдат по-раздалечени една от друга. Ако правилно сте написали всичко, трябва да видите нещо подобно, както и на екрана. Виждате в момента какви големи пространства има между всеки две последователни думи. Това се оказва чрез word spacing. Мисля, че както и при letter spacing можеха да се оказват отрицателни стойности. Да, ето. Сега искам да ви обърна внимание на две неща, между другото, които миналия път мисля, че забравих да ви спомена. Първото е, че аз самият не съм дизайнер, а програмист, т.е. от време на време може да се бъркам с някои CSS правила. И второто е, че те самите много често се променят. Така че нещо, което днес ви казвам, може след 6 месеца да не е съвсем така. Няма да има някаква драстична промяна, но ще има може би някаква промяна. И така, сега ще направим една пауза. Така. До сега ви показах, не че съм приключил не че това са единствените правила за форматиране на текст. Хайде ще покажем още едно-две. Направете следното: текст decoration. Underline. Значи, ако вече сте свикнали с Komodo, виждате, че той ви предлага доста подсказки. Използвайте ги за по-бързо писане с стрелки нагоре и надолу. Може да избирате подсказките, а ако не, с мишка може да кликнете върху някоя конкретно, така че да я изберете. И така, оказахме Text Decoration Underline. Вижте какво прави това. Слага ви подчертавка отдолу на вашия текст. Това е нашата четвърта лекция. Диляне ли? Преди малко седях да се намесите. Съжалявам, може би трябваше да се... Ами ще помислим на следващия път, може би едната маса ще издърпам малко към мен. Добре. Text indent. Да окажем 20 пиксела. Text indent ви оказва, понеже имаме параграф, какво да е отстоянието, от което започва първият ред. Аз ще коментирам тези горе letter spacing и word spacing, за да виждате по-добре.
Ето вижте как изглежда в момента параграфа ви. Първият ред малко е изместен надясно. Както, нали, по принцип си е при предпечата стандарта. Има и други правила, които можем да използваме. Няма да ги задълбаваме в момента. Малко по малко с работа ще стигнем до тях. Сега ще ви покажа някои други неща. Първото е, както ви споменах вече многократно, елементите могат условно да бъдат разделени на блок елементи и на инлайн елементи. Като това им поведение, уви, може да бъде контролирано отново през CSS. За тази цел се върнете горе в елемента div. Значи аз тук комодът ви предлага да скрива част от текста, ако забелязвате. Вляво имате едни плюсчета и минусчета. Всичко, което е параграфа P, може да го скриете, за да не ни пречи. То не че е изтрито, просто си е скрито. Между другото, по същия начин долу може да криете и конкретни елементи. Примерно цялото боди можем да го скрием. И това е само за да виждаме по-добре и това, което желаем. Върнете се в елемента div и най-отдолу допишете float left. Това свойство, float или транскрибирано float, оказва в каква посока текат елементите, грубо казано. Ето сега в момента им казахме да текат наляво, да погледнем как се променя това в браузъра. Тази мацаница, която виждате, са трите елемента, трите div елемента, сляти един в друг, този път долепени от ляво, всеки от ляво на следващия. Преди малко ги видяхте трите да са долепени. Как? Я в браузър как стана? Не, трябва да е вътре в скобите. Да. Всичко, което е зададен селектор, трябва да се намира вътре в скобите. Премести го горе с Ctrl-X. Да, окей, скъп става. С Ctrl-V, точно така. Сега го виж как изглежда. За да ги откроим по-лесно един от друг, да, ще го видя след малко. Дайте margin right 10 пиксела на всеки елемент. Значи имаме margin bottom 5 пиксела, margin top 10 пиксела, margin right 10 пиксела отново. И по този начин ще видите малко разстояние между тях. Right. Десет пиксела. Запази го. Там сигурно си сложил точка и запетая вместо двоеточие. Така, вижте как е. Чакай да го погледна. Окей. Отваряш ли разкола? Стой така, запази го това в момента. Служи отваряш като да разкола. Дали там трябва да отваряш като да разкола? Защото не е така да се да. Махни горе и отваряш разкола. И сега в момента е окей. Трябва да ми подготвя. От мен скоба да се използва, не ли къде скоба се е применил? Добавя също. Чакай. Защото тук трябва да напишеш кой, ти си го изтрил без да искаш. Напишеш кой и отваряш като да разкола. Изтрил отваряш. Запази го сега. Сега вече ще отвърши също. Виж? Хубаво, добре, има тази дълта. Тук няма ще запитая, например, такива неща. Я да стои малко, ще да видиш да използваш.
Моля? При мен е с Linux, заради това може би изглежда малко по-различно. У нас не 8.5, 8.5.4 намерих. Окей, ако има някакви повече екстри, супер. 8.5, когато намерихме, намериш, че 21 дена. Добре. Ето с ние за. Да, аз виждам, че има опция за notifications. Няма значение. Така, сега да видим какво точно стана в нашия браузър. Трите елемента пукнаха да вървят надясно, въпреки, нали, че са блок елементи. Защото чрез float можем да им оказваме в каква посока да вървят. Освен това, има още един начин да го направим това нещо. Коментираме float left. Другият начин е да го направим чрез display и избираме inline. По този начин, нищо че са div елементи, в момента им казахме да станат inline елементи. Да, в този случай, понеже са inline елементи, а пък inline елементите нямат широчина и височина, поради тази причина не виждате нищо, но във всеки един div, ако напишем по нещо, примерно 1, 2, 3, значи вижте, във всеки един div написахме 1, 2 и 3. Inline елементите не може да им оказва широчина и височина. Това се отнася само за блок елементите. А горе, в div елемента, в div селектора, извинете, имаме display inline. Ето вижте как виждате в момента дивовете. Нищо... се ограничиха в рамките само на... Да, точно. Понеже в момента са inline елементи, а те нямат широчина и височина, т.е. вземат само това, което е сложено вътре в тях. Нищо, че трябва да са широки по 120 пиксела и високи по 60 пиксела, се ограничиха като размер до това, което е до тяхното съдържание. Така, можем по принцип да ги направим... Не, няма да задълбаваме в това. И така, display може да оказва по какъв начин да се сменят елементите от блок в inline. И между другото има вариант да изберете inline блок. Извинете. Inline блок. Вижте. Inline-блок. Това означава, че пак ще бъдат блок елементи, но ще се редят един след друг. Блокчета в редичка. Погледнете и как изглеждат. Без float left и right. Сега ще се спрем малко повече на float, понеже ще се използва много често, пък е много капризен начин за оказване на посока. Така, видяхте ли как изглежда сега в момента с float left? Извинете, с display inline block. Сега, преди да продължим, искам да ви обърна внимание на следното. А именно, както ви споменах и миналият път, първата дума на CSS, първата буква е съкръщение от cascading. Cascading означава, как да го преведа? Каскадиращи. Стъпаловидни, да. Тоест, върху един и същ елемент може да окажете правила за форматиране на различни места. Като, освен че тук горе в бодито, в селектора div написахме един куп правила, същите правила можехме да ги окажем и в самият елемент, като в него създадем атрибут style. Ето тук сега на нашият трети елемент, в който имаме тройка, ще му окажем display блок. Вижте как го направих. Значи в третият ни div слагаме атрибут style и в него пишем display двоеточие блок точка и запетая. Синтаксиса е абсолютно същият, както при всеки друг CSS селектор, с тази разлика, че няма нужда от отваряща и затваряща къдрава скоба. Могат просто да бъдат изписани правилата и да бъдат отделени с точка и запетая едно от друго. Ако отворите сега в браузъра, ще видите, че този елемент слезе на нов ред. Причината за това е, че
в зависимост от това къде сте написали някакво правило за форматиране, от мястото се определя неговия приоритет. С най-висок приоритет в случая имаме конфликт при този елемент 3 между правилата display. Горе в head сме написали да се показва като inline блок, т.е. като блокче, което да се реди след други блокчета. А тук в него самия, в атрибута му style, сме му казали да е блок. Конфликта между тези двете правила, браузъра го решава, като знае кои са му приоритетите. С най-висок приоритет винаги са правилата изписани вътре в самият елемент. Т.е. в случая display блок, изписано тук, ще има приоритет пред display inline блок, изписано горе. Заради това, тук в браузъра, този третия div, ето този, се показва като блок елемент, т.е. не върви надясно, а върви надолу. Както ви споменах, си го повтарям за n-ти път. Блок елементите върват един под друг, а inline елементите върват един след друг, надясно. Сега, при CSS обаче можете да прередите приоритетите на браузъра, като ползвате ключовата дума important. И така, горе в head елемента, в селектора div, след inline блок, ако оставите шпация и напишете, вижте какво ще трябва да напишете. Удивителна и след това important. Значи ще ви го покажа как изглежда това така, нищо че редовете ще станат малко разширени. Вижте какво написах горе. Display двоеточие, inline блок, шпация, удивителна, important. Important означава това е с най-висок приоритет. Ако погледнете как изглежда в браузъра в момента, пак отиде в дясно третото дивче. Причината е, че въпреки че приоритетите му са по принцип на браузъра да показва на първо място форматирането, което е вътре в самият елемент написано, то това другото форматиране, което е в селектора, в head-а, му е оказано, че е много важно. Заради това браузъра го взема него като приоритет. Сега, ако тук напишем в самият елемент също important, ще имаме конфликт дори на тези ключови думи important. В този случай според вас какво ще се получи? Моля? Точно така. При равни други условия, всичко, което е написано вътре в самият елемент е с приоритет номер 1. Така. Сега бих ви помолил нещо друго да направим. Първо изтрийте това, което е вътре в третия div CSS-а. Или всъщност не го изтривайте, а за да не го губите, го коментирайте самият div. Ако си спомнете, в HTML коментарите се пишат по този начин. Както ви споменах преди малко, когато коментирате някаква част от кода, браузърът става невидим, но кода се стои там. Така че след време може да го разкоментирате и да го ползвате наново. И под него добавете още 2 дива, даже още 3 дива. 3, div 4, div 5. Ето така да изглеждат вашите дива в документа. Да ги погледнем в браузъра как са станали. 5 дива, наредени един след друг, както виждате. Сега ще направим нещо друго. Освен този div, който коментирахме, за да не ми се пречкат, ще коментираме параграфа и елемента span от него. Така че браузъра на здраве да види само 5-те дива. Ето пак ще ви покажа как изглеждат. В момента са само те в нашия HTML. Нищо друго няма. Сега да се върнем горе в селектора div. Коментираме display блок. Разкоментираме float left.
Както ви казах, това правило float, понеже е малко по-странно, ще ви го обясня малко по-подробно. Опс, извинявам, тук съм написал някаква. Ау, да. Float left. Вижда ли как е в момента? Моля? Съединиха ли се? Как сега ще се съединили? Не са се съединили? Изпуснал си margin right 10 пиксела заради това. Така. Сега. В момента, както виждате, пак са блок елементи, но им е казано да вървят наляво, т.е. да се редят наляво. Т.е. след първия се нарежда втория, третия, четвъртия, петия и така нататък. Сега обаче нека да влезем долу в тези дивове, които изписахме. И в третия div оказваме clear bot. Правилото float може да бъде нулирано, т.е. анулирано, чрез ето това нещо. Clear bot. Колкото излече странно, но той не е случайно, както ви споменах, това правило float е малко шантаво. Style clear bot, дайте. Това означава, ако имаш това clear bot, означава буквално, ако има някакви указания до сега float left или right, нека да бъдат анулирани. Да видим какво става в браузъра. Виждате ли тия петте правоъгълни как се подредиха? Значи, да обърнем внимание. Първият и вторият следват общото правило за подредба. Вървят наляво. Третият му е дадено да го анулира, четвъртият и петият го продължават. Поради тази причина, ето виж как лежат те. Първият е окей. Вторият също е окей. А третият има clear bot. Поради тази причина той прекъсва линията на подредба в ляво и започва да се редира нов ред, както се е нормално за един div елемент. Следващите след него, четвъртия и петия, се подравняват по него. Тоест, те се редят във втори ред. Какво стана? Пак ли някакъв проблем? Просто им загледам. Окей, добре. Я в браузъра как е сега? Добре, окей. Така. Освен float left, естествено, има и float right, както може да се досетите. В този случай се редят не наляво, а надясно. Вижте ги. Да ви покажа пак кода какъв е. Float right. Всъщност, за да го направим малко по-интересно, ще направим така. Във всеки един елемент ще му дадем различен background. Това става, като във всеки един елемент създаваме атрибут style и вътре в style пишем background. Нека да първия да е F00, демек червено. На вторият нека да е 0 F0, зелено, както си и горе. На третият нека да е... Всъщност, знаете ли, ще ги пишем на английски, за да не се бъркате с тези кодове, които също са нови за вас. Така, на първият елемент му даваме background red, на втория green зелено, на третият background blue синьо, на четвъртият, нека да му зададем background orange и на последният ще му дадем background yellow. Да ги видим как изглеждат в момента. Така, разноцветни станаха, както виждате. Този начин, както ги направихме между другото в момента, ще ви ориентира по-добре в каква последователност точно се редят. Въпреки че вътре имат часовца. Значи обърнете внимание къде се намира първият елемент. Не се намира отляво, а се намира от най-вдясно, в горния десен ъгъл. Виждате ли? Където има единичка в него. Ето този. Следващите се редят надясно от него. Ето това е вторият.
Третият, той понеже има clear bot, изчистене за него вървението надясно, се подрежда на нов ред. А четвъртият и петият се подреждат по третия. Тоест един вид отворен е нов ред за подредба на елементи. Разбира се, можем този ред да го надобим още по-надребно, като например в петия елемент, нека да го кажем clear bot. Сега ще бъдат вече на 3 реда. Да ви покажа как изглежда в HTML. Div style background red, background green, clear bot background blue, background orange, background yellow, clear bot. По този начин, казвам обратно в браузъра, изглеждат точно така елементите. Направихте ли ги? Я да погледна. Тя също остана като коментар. И аз също съм ги разумел. Тук съм изставал момента, в който текстът трябва да се... После коментира така. Коментира се с
лява човка, удивително и две тирета. В края също две тирета, удивително дясно. Да. Само че не е симетрично, за съжаление. Затварянето на коментара е с удивително две тирета, а не с две тирета удивително. Не е симетрично. Да. Окей, това беше запазило. Сега спана останалото, но няма никакво значение. Добре, окей. Така, и сега да направим един първи някакъв смислен пример за нещо, което вече може да е малко по-практично. Значи в момента просто се упражнявахме в форматиране, сега ще покажа как може да ги сглобим в едно. Ще направим един шарен правоъгълник. Значи първо във всеки един div елемент махнете вътре текста на тези единицата, двойката и така нататък. CSS, както и HTML е злобрашка история, но още само половин лекция ще имаме да се занимаваме с CSS като зубрене, след това започвате да правите упражнения. Така че не се притеснявайте от това, че в момента пишете разни неща без да ги разбирате. По-нататък ще ви упражним достатъчно много път, така ще ги запомните. И така, ако махнете числата от диловете, в момента трябва да изглеждат така. 5 празни дила вътре. Сега, освен това, ще им махнем и маржините, така че да се слеят. Виждате ли как изглеждат сега? Да. Всички може да ги коментирате с едни и същи тагове за коментари. На първия ред започвате с слаш и звездичка и на третият ред звездичка слаш. Коментарите в CSS са симетрични. Всички маржини, да, за да се слеят. А пък width го променете на 60 пиксела, за да станат квадратчета. И тъй, ето получаваме дори на 160 преправете и width и height. За да стане малко по-добре видимо всичко. Първото упражнение, което ще правите следващия път, ще е подобно на това, което виждате като резултат в момента. Да подреждате дивове. И така, ако погледнете какъв е крайният резултат, просто успяхме да подредим 5 квадратчета. Обърнете внимание какво направихме. Първо направихме правилните HTML елементи, сложихме в документа. После ги форматирахме по подходящ начин, така че да станат първо с различни цветове и после да се подредят едно до друго, така че да приличат на 5 подредени квадратчета. Не е проблем това. Не е проблем. Изобщо не е проблем. Така, това успяхте ли да го направите? Окей. Сега още нещо за тези правоъгълничета да направим. Едно от новите свойства в CSS, ново от няколко години, просто сравнително скоро, вече във всички браузъри е застъпено, е много интересно и то се нарича Border Radius. Border Radius. Укажете Border Radius 10 пиксела. Border Radius 10 пиксела. Това го пишем в селектора Div. И вижте как изглеждат в момента нашите правоъгълничета. Малко с закръглени ъгли. Радиус на английски е също както и на български радиус. А border си е рам, както ви казах миналия път. Точно така. В момента горе ъглите представляват части от кръг, които са с радиус 10 пиксела. Ето така изглеждат. Сега, тъй като широчината и височината на всеки един от тези дивове е точно по 160 пиксела, или там колкото сте го направили, аз го направих на 160 пиксела, да видим какво ще стане, ако кажем border radius. Всъщност, аз ще ги пиша на нови редове, а пък вие, ако искате, си ги изтривайте.
border radius 80 пиксела. Точно така. 5 дива станаха 5 кръга. И то съвсем идеални кръгове. Виждате ли го? Това го постигнахме само чрез CSS. CSS е истинска магия. Виждате ли 5 кръга? Виждам нервни погледи вместо това. Радиуса колко беше? Половинката на това, което беше началната или величината. Добре, окей. Чудесно. Чудесно. Окей. Добре. Това е нещо си да помня днес. Коментарите, които слагаш, поне са в CSS, не са като в HTML. Трябва да са слаш, за да се махни тая лява картина. Дори слаш вместо това. Така. И където искаш там точно така. Border изменя момент. Border радиус се пише. Така. И след това рамка да замесим до точно. Така. Знаеш, каквото е да оставиш, нищо тогава да е. И също съм долу определени. Сега, още нещичко. Първо, ако обичате, върнете float left да е, а пък коментирайте float right. Така че нашите кръгчета са подредени вляво. Не се притеснявайте от това, че в момента не може да запомните всичко. Както ви казах, в момента записвам лекцията, така че после ще пусна линк естествено в клуба към нея, в групата. Ще може да видите какво е направено. Сега, още нещо по отношение от основните неща в CSS-а. Елементите могат да бъдат позиционирани по различен начин. Това, което в момента виждате като позициониране е дефолтното, т.е. подразбиране позиционирането. То е relative, т.е. всеки елемент се поддържа спрямо предходните. В последователността, в която ги изписвате, в тази последователност се показват. Има обаче и други видове подреждания. Едното е абсолютно позициониране, а другото е фиксирано позициониране. Ще обясня какво е абсолютно позициониране. При абсолютно позициониране елементите, на които им е оказано, че са абсолютно позиционирани, се подреждат и им се оказва координати спрямо горният ляв ъгъл на документа и им се оказва на колко пиксела вляво да стоят и на колко пиксела надолу да стоят. Заради това, сега ето този оранжевият при мен div, при вас, който искате. Оранжевият е този. Дописвам вътре в него CSS правилата. Казвам му position absolute. Position absolute. Първо нека да го запазим просто и за да видим как изглежда в момента. В момента оранжевият кръг се намира точно върху червения. Съвпадат едно към едно. Заради това изглежда все едно са 4 кръга, а не 5. Не, те са точно 5 кръга. Просто понеже оказахме на този елемент на оранжевият кръг да е позициониран абсолютно и забравихме да му окажем left и right свойства, той се разположи с координати 0,0, а с координати 0,0 беше червеният кръг, тъй като, както ви казах, елементите, когато ги пишете в браузъра, те се редят отгоре надолу и отляво надясно. Значи най-горе вляво е точката 0,0. И така, обаче на нашия другар ще му окажем координати, в които да се покаже. Left, примерно 100 пиксела и top, примерно 80 пиксела. Моля. Значи координатите, които се оказват са left, top, bottom и right. Left ляво, top горе, bottom долу, right дясно от английски. Четирите посоки в английски език.
Даже не са 4 посоки, а 4 направления, извинете, да не ги бъркаме с изток, запад, север, юг. И така оказахме му 100 пиксела вляво от началото и 80 пиксела отгоре. Да видим как изглежда. Така, както виждате, стои съвсем откъснат от останалите, по никакъв начин не е подравнен с тях. Причината е, че е позициониран абсолютно. Тоест, когато позиционирате елемент абсолютно, няма никакво значение останалите елементи как са подредени. Останалите са подредени относително или на английски relative. Относително означава един спрямо друг, а абсолютно позициониране означава позициониран спрямо екрана. Другите как се редят няма никакво значение. Така, и последното, и другият начин на позициониране е, значи в момента в оранжевият кръг го направихме това. Нека да го направим сега в горният, който е син кръг. Дописваме неговия CSS с position fixed. Само да не го объркам, че fixed винаги ми е било голям проблем. Първо да видим, ако просто написахме fixed. Вижте как го написах. Position fixed. Да видим дали ще се промени нещо. Да. И той се сля с червения. Да, другите си поизместиха малко заради него. Когато имаме елемент абсолютно позициониран или фиксирано позициониран, значи за останалите елементи, не само, че другите не съществуват за него, ами и той не съществува за останалите все едно. Сега на този обаче ще му кажем bottom 20 пиксела. Значи на този, който е синия да, position fixed, bottom 20 пиксела. Така, това означава, че той се подреди на 20 пиксела от дъното на документа. Ако виждате как изглежда от така, ще се ориентирате лесно. Сега, тъй като position fixed не си личи много добре от тук какво е, за да ви я демонстрирам веднага, ще направим следното. В нашия елемент body, миналият път някои от вас сложиха blank row, празни редове. Сложете колкото можете повече. Ето така. Просто за да го увеличим размера на документа. Виждате ли? Сложих сигурно 30, не знам. Control copy с Control V нацъкайте 20-30 бъра елемента. Така че ще се появи един плъзгач вдясно на браузъра ви. Да ви покажа пак какво направих. Така. Да, плъзгача появи ли се вдясно? Появи се, да. Окей. Фикс нещо, обаче нещо мисля, че се обърква. Я покажи в комоdo как изглеждат нещата. Къде е този, който е фиксиран? Position absolute, position... Два пъти се го написа position fix. Напиши вместо второто position fix. Напиши bottom 20 пиксела. Ето тук. Това второто го изтри изцяло. Не, виж. Дай backspace. Още дай. Където си го написал position fix. Още с backspace. Още. Стоп. Сега напиши bottom. Bottom оно. Да, двоеточие. 20 пиксела. Така, махни втората точка за пътя, нямаше много да отнема. Так, запази го и виж браузър как изглежда. Момент, background blue, position absolute, left 100 pixel, top пиксела трябва да е. 80 пиксела. Запази го. Добре, окей, сега затвори това за момент. Да. Окей. И аз сега скролни с мишката нагоре надолу. Добави още нагоре. Добави още бърата вътре. Така. Ако правилно сте го направили, ще забележите, че без значение, че скролвате с мишката, т.е. нагоре и надолу, този синият кръг се стои едно и също място. Виждате ли го? Виждали сте със сигурност такива елементи по страници. Тук отдолу се появява и някакъв бар, някакво меню с допълнителни опции, ако се сещате. Ето по този начин са направени. Или аз поне така си мисля, защото това е най-лесният начин. Position Fixed означава фиксиран спрямо вашият монитор буквално.
Дори не спрямо документа, защото, например, забележите, че оранжевият кръг, който е позициониран абсолютно, е позициониран спрямо цялата страница, но тъй като тя е по-голяма от един екран, тогава, когато скролираме надолу и нагоре с мишката, той се движи. Той остава с едни и същи координати спрямо горния ляв ъгъл на документа, но когато горния ляв ъгъл на документа се скрие тук някъде горе, когато дойде, този оранжевият кръг пак си е позициониран абсолютно спрямо него. А този синият е позициониран абсолютно, е позициониран и фиксирано спрямо вашият екран. Виждате ли го това нещо? Да погледнем как сте го направили. Ако се дава браузър, който изглежда. Точно така. Чудесно. Кажи още бързо, кажи още 20 бързо. Следващия път да упражнение Маргаритка ще кажа, който искам да упражнява, пишете още следващия път да се стигнем. Аз го малко чудесно. Остана на теб. Точно така, чудесно. Така, това беше за днес. Само да ви е харесала лекцията. Да, като почне вече да има завършеност, да правим нещо реално.